Здравейте, вие гледате трети епизод на Tech Drive. Нашата видеопоредица с Opel продължава с 140 конски сили и новия Opel Mokka в посока извън града. Специален гост този път ще ми бъде Атанас Райков, който отскоро заема длъжността на генерален менеджер за Централна и Източна Европа на Viber. И съм изключително щастлив, че това всъщност е неговото първо официално интервю, откакто взема тази длъжност. Така че гледайте, ще бъде интересно. Добре. Аз предлагам да започнем от там, че с тебе се познаваме от 5-6 години вече. Толкова, да. Обаче, откъде се познаваме? От предишната ти работа. Да, от Viva.com, всъщност. Ти там с какво се занимаваше? В Viva.com, всъщност аз работих общо до почти 10 години в Viva.com. Аз се присъединих точно преди да започнем създаването на мобилния бизнес. И на практика това, с което през тези 10 години се занимавах в различни видове работа, беше маркетинг и продуктова стратегия на Viva.com. Като накрая всъщност отговарях за създаването на всички тарифни планове, промоции, NetEnco, VivaFree, всякакви други продукти, които сме правили и мобилни приложения. Значи, ако преди няколко месеца те бях поканил в Tech Drive, щеше да дойдеш като представител на Viva.com, обаче какво се случи междувременно? Ами всъщност това, което се случи е, че реших да лека по лека последните няколко години започнах все повече да се занимавам с стартъпи, с мобилни приложения. Нали, проекта Viva Apps е един от проектите, с които инвестирах много усилия последните години, както и стартъп фундацията, конкурсите, нали, които Viva.com подкрепя, и всъщност лека по лека това започна да, на мен да ми харесва повече. И от стартъп на стартъп, в един от най-големите стартъпи. Ами да, всъщност нашата компания Viber е относително млада дори за стартъп. Ние сме малко по-стари от 4 години, но в същото време е една от компаниите, която най-бързо има най-бърза крива на развитие и на тръпване на потребители в историята. Да, всъщност като статистика, Viber в световен мащаб, каква база потребителска има? Над 573 милиона потребители. А това спрямо алтернативните приложения, къде го нарежда горе-долу? Ами, Viber се нарежда по всички показатели, се нарежда в топ 5 световен мащаб. Mm-hmm. Като в определени региони сме номер едно. Да. Като, разбира се, Viber е изключително популярен в Централна и Източна Европа, в Русия, в Близкия изток, в Индия. А по-конкретно за България, има ли някаква статистика, която може да кажем? Ами всъщност това, което мога да споделя, тъй като ние, нали, никой от в нашата индустрия не обича да споделя точни числа, да. Това, което мога да кажа, е, че нашите данни показват, че нашата платформа е като отделен месенджер на номер едно в България. И то са сериозна предина. Това е абсолютно валидно и за останалите страни в региона. Моята нова роля в Viber е отговарям за 13 държави. Моята задача сега е да създам от новата първия ни маркетингов офис в региона. Да, всъщност как ти изглежда длъжностната характеристика? Какво трябва да правиш ти като генерален менеджер в Централна и Източна Европа на Viber? Да. Какво трябва да правиш ти с това приложение? Това, което е много важно да се каже, че всъщност аз имам 13 държави в момента, което е един доста голям пазар. Нали, аз в момента съм сам. Имам планове да създам екип, като ще направя всичко възможно офиса да бъде в България и, нали, максимално екипа включително да бъде ориентиран около български кадри, тъй като смятам, че това ще бъде много добър сигнал за локалната екосистема, че наистина технологичният сектор се развива в много добра посока и вече започва да привлича дори големи играчи в България. Това, което ние ще правим и вече започваме да правим, е основно в две насоки. Първата насока е създаване на партньорства за съдържание. Локално съдържание. За локално съдържание, да. А втората насока е за популяризиране на самото приложение и дори по-скоро не толкова хората да знаят за Viber, защото почти всеки е чул.
чул да, за вайба. Да, точно това си мислях, ако не знаеш вайба на смартфона си. Да бе, вчера един приятел ми каза ми, майка ми от един месец има смартфон и аз си го купих просто, нали, понеже искаше тъчскрин телефон, нали, малко по-модерен. И една седмица по-късно ми каза, аз защо нямам вайба. Това е единственото приложение, което с интернет, което използва майка ми. Да, да ти кажа, доста често вече го чувам това нещо и нали наистина проникваме в такива нови територии. Територии, където почти никой друг не е проникнал. А всъщност ти каза локално съдържание, това какво може да включва, например, за България, какво, да, какво да. Може да обчака? Ами всъщност това, което е нашето вярване и нашата цел е Viber да бъде, и ние смятаме, че вече е най-експресивното приложение за комуникация. Стикери. Така. Какво, си на думата. Какво по-експресивно? Видохме си на думата. Често казано, нали, наистина, аз откакто започнах дори по-сериозно да, нали, да мисля в тази посока и да вече изграждам, нали, стратегия в това, всъщност аз станах самия, дори без, нали, целенасочено да го желая, много активен ползвател на стикери. И всъщност започнах всякакви стикери да си слагам и да изпращам. И примерно намерих, че колегите в руски офис така имат стикери с нупагади. А това нещо което... има ли го в България? Може да, ами може да си го свалиш, да. Може да си го свалиш. Сега ще ти пусна стикер нупагади, който пуши цигара. Попилим на камерата ми. Помня, че се види. Което примерно е супер кул, според мене. Значи нещо типично българско, примерно, би могло да се вкара като колекция стикери в Viber. Ние точно върху такива неща ще започнем да работим. Нещо типично българско, типично сръбско, примерно стикър пак с плескавица. Смятам, че това ще бъде, дори мисля, че ще има регионално добра насоча. Просто ще го кръстим по различен начин всяко. Всъщност в глобален мащаб ние имаме 52 милиона стикера, които всеки божи ден се обменят. И нали, това число постоянно се увеличава. 52 милиона на ден стикери да се изпращат. Да, да, да. Другата тематика, в която правим, водим разговори с партньори, е тъй наречените публични чатове, да, което е функция, която е все още напълно непозната. Да, аз примерно това не го използвам, ти ми спомена за него при няколко дена. Каква е идеята на тия чатове? Какво правиш в тях? Всъщност публичните чатове представляват това, което може да си го представиш, е както ти имаш радио шоу, Подарик радио. Това е все едно да има такъв тип радио шоу, т.е. ти да имаш стая, в която е обаче е публична. Нали, иначе публичният чат изглежда като един абсолютно стандартен Viber чат, както като си направиш група с приятели. Да. Разликата обаче е, че освен ти като модератор и хората, които си поканил да могат да постват вътре и да споделят съдържание. Да, прямо ти и Мишо. Да. Освен вас двамата, които може да споделяте съдържание, всеки друг може да се абонира и да го следи. И да вижда абсолютно всичко, което си споделяте вътре. Наистина това е модерна форма, която е много близка до ядрото на Viber, нали, до това, което Viber предлага като стойност на клиентите. Само че е насочена към брандове, към известни личности, към спортисти, към медии, които могат наистина да направят такава група и всъщност да споделят нещата, които те правят, които създават, behind the scenes, снимки или информация, тизъри. Като Мария Илиева, какво чакаш? Да, примерно. Добре, като нови екстри, нови възможности, които планирате да добавите в Viber на глобално ниво, не в България, локално съдържание и така нататък. Какво се очаква? Сега, например, последното беше версията за iPad специална. Да, точно така. Аз също заради това съм днесъл iPad-а. Съм си взел iPad-а. Тя онзи ден излезе. Всъщност, да, това е абсолютно много е прясна. Тя излезе в понеделник официално в App Store-а. Да. И всъщност след това съм си взел iPad-а, на новата ни версия. Нали, имаме доста големи екрани и отделно цялата лента с скролване отстрани. Абсолютно всички функции, които имаме на стандартното приложение за iPhone, като на практика това, което сега се случи с тази версия на iPad, е, че това е последната платформа, която ни липсваше в нашето портфолио за покриване. И наистина имам приятели, които казват, нали, започнаха супер много хора да ми пишат в Viber по работа и викат чата с моите любовни авантюри и започва да се смесва.
да не се обърка само някой чат. И такива неща съм чувал, нали? Само сме чували за такива неща. Чувал съм за истории, където някой казва на най-големия си, на най-важния си клиент обичам те. Или айде да се срещам някъде, например, до вечера. Да. В 12. Примерно. Или да дай си Боже да изпрати грешния стикер, тогава може и по-зле да станат нещата. Трябва да има такива пакове стикери, които да искат confirmation допълнителен, като искаш да го изправиш. Това не е лоша идея за функция, ще говоря с колеги. Добре, Наско, кои би казал, че са основните конкуренти всъщност на Viber? Viber оперира в един доста конкурентен пазар, тъй като на практика ние, освен месенджерите като WhatsApp, като Facebook Messenger, глобален мащаб, може да прибавим към тях и Snapchat, KakaoTalk, WeChat, нали, които са много силни в Азия. На практика ние имаме вече доста функции, които ни доближават до социална мрежа. Така че всъщност най-общо казано бих могъл да определя вече дори социални мрежи като Twitter и като Facebook някак като конкуренти. Не спомена Skype. Да, в интерес на истината, наистина не споменах Skype, защото всъщност Skype е услуга, която наистина стартира феномена на безплатните комуникатори, но през последните години доста изостана и освен това Skype е много строго позициониран в сегмента на бизнес комуникация, докато наистина ние се опитваме Viber да го позиционираме като услуга за хубави моменти. Аз мятам, че всеки може да се сети за момент, в който е изпратил някакво съобщение или е чакал да получи някое съобщение и, нали, сърцето му е биело малко по-бързо. Е, едно време съобщение ги получахме по Skype. Ако си говорим за месенджери, тези приложения като цяло, които започват все повече да изместват не само обмена на кратки текстови съобщения, т.е. SMS-ите вече почти не се ползват, особено от младите потребители, но и гласовите услуги, защото все повече хора си звънят по Viber, например. Операторите в този филм, всъщност, каква роля остава за тях? Ами, интересното е, че първоначално, когато се появиха тези услуги преди няколко години, те ни разглеждаха като враг, заплаха и конкуренти. Но всъщност това, което се случва, е, че дори самите оператори осъзнават, че в един момент ние сме предпочитания инструмент за комуникация. Нали, спрямо SMS и гласовия разговор, които са измислени преди 30 години. И всъщност причината за това е просто по-добрия user experience, който се предоставя чрез тези функции. Нали. Така че ние лека по лека наистина започваме да взимаме все по-голям дял от тези връзки, от тези услуги, които до сега телекомите са имали монопол върху тях, но пък от друга страна ние не можем да работим без тях, тъй като ние работим върху интернет връзката. А пък интернет пакетите и както виждаш това, което се случва в момента и в България и въобще в глобален мащаб всъщност, в момента ти ако искаш повече мегабайти, трябва да си вземеш и повече минути. Да. Освен това мегабайтите стават по-скъпи, има се по-големи пакети, хората постоянно се апгрейдват на по-големи тарифни планове, защото мобилния интернет никога не стига. Така че това е нещо, което аз, тъй като доскоро бях от другата страна, е тенденция за много бързо заместване на приходите от разговори, от SMS и с приходи от мобилен интернет за мобилните оператори. И в този момент вече ние имаме правилния продукт, който да предложим на телекомите и да направим наистина продукта, който спрямо техните нужди и цели в момента би бил най-подходящ, за да могат те да си увеличат приходите от мобилен интернет. Тоест, първоначално от конкуренти, всъщност сега ставате партньори. Да, на практика ние вече изграждаме доста партньорства с телекоми по цял свят. В България? В България в момента работим с, както смятам, че добре знаеш, с MTEL. Имахме промоция по Коледа с тарифните планове Loop. В момента тарифните планове Безкрай включват пакети. Тоест допълнителен трафик, който е само за Viber. Само за Viber, точно така, да. И освен това има и допълнителен пакет, който може да се закачи към всеки тарифен план на MTEL, който също дава 3 гигабайта трафик към Viber. Да. С
Да, ние сме отворени за партньорства с всички телекоми и сме в активни разговори, така че смятам, че с ента ще можем да изненадаме потребителите в България с още по-интересни и атрактивни предложения в партньорство точно с телекоми. Аз ти предлагам малко да покажеш ти. Така ли? Добре. Какво ще кажеш? Айде. И пишем. Тръгваме. Вече! Ето да се къде с колата. Тек драйв на бързи оборот. Първо питай спирачката, предлагам аз. Това вече не е тек драйв. А между другото веднъж Крум Дончев на този. Не чак така. Ще тупи. Това е драйв, че се случва. Това е хорър драйв. И всъщност... Да, продължавай, Добре, аз предлагам да намалим малко скоростта и да ми отговориш на още няколко въпроса. Добре. По-концентрирано, така. Добре. Повечето потребители възприемат Viber като безплатна услуга. Идва въпросът всъщност откъде компанията печели, какъв е бизнес модела, откъде идват приходите. Да, наистина Viber, нашето обещание към потребителите, което винаги ще остане такова, е, че Viber, разговорите и съобщенията в Viber са безплатни, винаги ще бъдат безплатни. И освен това, в рамките на разговорите и на съобщенията и чатовете в Viber, никога няма да пуснем реклама. Това, което ние искаме да направим и поради което дължиме нашата популярност и все повечето клиенти, които идват в нашата услуга, е именно това, че ние много внимателно боравим с техните данни и всъщност поради тази причина нашите източници на приходи в момента са свързани с продажбата на стикери. Само. Които не само, но продажбата на стикери, освен това част от безплатните стикери, които има в нашия магазин за стикери, които са свързани с определени брандове или известни личности, всъщност те са спонсорирани от тези брандове и ние също печелим и от това нещо. Другата услуга, от която Viber генерира приходи, е Viber Out, която всъщност им дава възможност да се обаждат от техния Viber телефон към всеки нормален телефонен номер по целия свят на много атрактивни цени. Освен това имаме услуги, както казах малко по-рано, с мобилните оператори, при които им помагаме те да ротират техния трафик през различни международни дестинации. Там всъщност ние дори взимаме също пари от мобилните оператори директ. Вече работим активно и по допълнителни продукти, които ще предложим на нашите клиенти. Малко по-рано тази година направихме игри. В Viber игрите, които имаме в момента, също продаваме кредити и допълнителни функции. Така че всъщност Viber е една платформа, която все повече ще еволюира в насоката на микропеймент система и ще помагаме нашите потребители да достигат до други услуги и до други функции, за които вече те да заплащат и ние да взимаме някаква част от тези приходи. Но това, за което всъщност хората най-много използват Viber, разговорите и съобщенията си остава безплатно. Да, и то винаги ще бъде безплатно. И другото нещо, което мисля, че е хубаво да се каже в тази насока, е, че ние полагаме изключително много усилия и заради това виждам все повече доста сериозни бизнесмени да използват именно нашата услуга, дори за да си комуникират с техните партньори. Именно защото ние полагаме много големи усилия върху защитата на личните данни на нашите потребители. Това е хубаво, защото всъщност когато си инсталираш Viber, ти се съгласяваш да предоставиш доста информация на приложението. Така че хубаво тази информация да знаеш, че се пази. Ами всъщност ние информацията, която държиме на нашите сървъри, е изключително малко, бих казал. Ти, ако си сменял телефона си, Viber телефона, нали, телефона си наскоро и си прехвърлял Viber върху него, да, сигурно си забелязал, че е доста трудно да си мигрираш историята на съобщенията. Като причината за това е, че ние на практика не пазиме копия
никакви копия от съобщенията, които нашите клиенти разменят помежду си. Всъщност единствения случай, те минават през нашите сървъри, повечето съобщения минават през нашите сървъри за по-малко от една секунда и стоят там, колкото да бъдат доставени от другата страна. И другата причина, всъщност единствената причина, поради която ние бихме задържали по-дълго едно съобщение, е ако другата страна, потребителя, който трябва да го получи, не е онлайн. Тогава то стои в нашите сървъри, до момента, в който бива доставено.